Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels. Започваме и с първо ниво, което е Pogo 4 в 1. Имаме Hard Challenge, имаме и други опции. Нека първо видим другите опции, пък после може да се върнем и за Hard Challenge. Така, тук имаме обикновен Pogo Jump. О, не е толкова обикновен. Тези са като желирани бомбонки. Леле мале! Такова нещо до сега не съм правил и ще бъде интересно, понеже вижте! What? Това се огъва! И аз сега да пробваме и Hard Challenge. Хоп, хоп, хоп! Тъй, първото успях да го мина. Оп, оп, оп! И второто успях да го мина. Сега остава само да скоча до финиша. И готово! Сега пък трябва да направим лице. Така! Главата, какъв цвят да му бъде? Нека бъде извънземно. В зелено. Така. След това трябва да изберем шапка. Олеле. Извънземна вещица. Уоу. Тъй. Следва мустак и брада. Коя би отивала повече на вещица или вещер? Не знам дали ще бъде мъжко или женско. Нека изберем това. И последната част е цветът на очите. Не, ето това ще бъде. Така, ето го и нашето човече, което се казва Мистер Грини. Стикмен Полофайт. Така, този е без оръжие. Този обаче е същински дявол. Така, убихме го. Следва магиосник. Какво ще направи? Трябваше да побързам. Мисля, че трябва да седя в зелената зона, понеже вече няколко пъти идвам насам и... Добре! Едва му го направих. Ей, гаден магиосник такъв. Разкари се от пътя ми. Това е финишът. Започваме джетрън, който обаче изглежда по-различен от останалите, понеже както виждате, трябва да отиваме надолу. Оцелях, макар да ми падна каската. Охо, тук имаме лабиринт. Знаете ли колко зле се ориентирам в лабиринтите? Тъй, ще успея ли да го мина този? Натук не, надолу не. Трябва обаче горе-долу да си запомня пътя. А това топче се движи адски бъгаво. Тъй, бог знае какво са сложили отзад. Насам? Nope. Трябва да отида най-въвдясно. Поне там видях, че е пътят. Олеле мале. Натук няма нищо. Я да видим сега дали запомних пътя към началото. Ето, отсам беше май. Така, добре, запомнил съм, сега нагоре. Предполагам, трябва да бъде някъде от тук наляво. Ето така, хайде, нагоре. Надясно, после пак наляво. И ще мина по този път отгоре, предполагам. Добре, малко по-нагоре явно. What? Чакайте! Това е краят! Успях! До сега съм играл нива, в които трябва да се излезе от кутия, а тук пък трябва да влезем в тази. Ох, защо са сложили старец? Ето така. Опа! Сега се засилвам назад, напред и... Добре, вътре съм, вземам стотинката и печеля. Чакайте сега. Хайде де! Йес! И ето че най-накрая дойде времето за Rope Swing. Мале, това ми върза. Не знаех, че трябва да дойде на тук. Вау! Това е много цветно. Това пак е чисто черно. Този, който го е правил, няма вкус. Мале, тия двете, синьото и червеното, хипнотизират. То по-голямата част, като гледам, не е точно Rope Swing. Сега трябва да падна тук. Олеле! Право в него паднах. Бум! И... Добре, финиширах макар и на парченца. Следва Minecraft.
Как мога да мина през това дърво, бе? What? А! Мога да чупя блокчета? Уоу! Току-що изгрифах дърво в 2D Майнкрафта. Така. Убих и зомби. И сега ще клопна ли във водата? Не, защото мога да скоча върху нея. Уау. Така. Тук имаме желязо. О, виждам крипър. Чакайте, искам да го убия. Или... Охо, вътре има миничка. Ще гръмна ли? О, гръмна. Брей, брей, това е направено доста якичко. Така, нека обаче сега излизам от тук и да продължа напред, за да разгледаме нивото. Тук обаче приключваме. Това е краят. И като за финал ще поиграем малко Mortal Kombat, като ще се бием с разни изроди. А! Мале, ама трябвало е да го направя да съм с полото, а не с тоя. Тази жена се стана малко неприлично. Ах бе, така добре, разкара се. Какво ще ми направи тоя? Опита се да ми скочи, контузи ми кръка обаче. А! Бомба! Оу, оу! Този се опитва да ме убие с грамотевици. Добре, че подскочих! Откъсна ми краката! Тази също се опита да ме убие по доста коварен начин. Добре, че не избързах. Скорпион. Оу! Скорпиона ме пръсна. До тук ще приключим с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и увеличи бяхте. Бай-бай!